въпрос на класирането на гей. Сега ще ви представя моя проект топ 10. Но първо да попитам, някой знае ли от кой филм е този кадър? Интерстелър. Точно така. Точно така, това е кадър на филма Интерстелър, който беше доста популярен през 2014 година. Може да не знаете, че е един от 10 най-добри филма за годината. Сигурно се питате какво общо има това с моя проект. Сега ще ви разкажа как започна всичко. Да, аз наистина харесвам киното и често ми се случва да търся информация в интернет за новостите в тази сфера. Един ден ми хрумна да проверя дали има съществуващ сайт, който да извежда класация за 10 наградени филма от миналата година или иначе казвам 10 най-добри филма за годината. И потърсих. Като резултат излязоха стотици сайтове, но в нито един от тях нямаше точно това, което аз търсих. Кратко, точно, ясно и достъпно представена информацията за филм. Да, реших да проверя дали и другите хора, които се интересуват от също толкова интересни и актуални теми, като музика, като наука, спорт, литература, дали те имат същите тързания като мен. Проверих и до някъде очаквано и там беше по същия начин. Това ме потикна да създам топ 10. Топ 10 е сайт, представящ класациите с 10 най-добри постижения в областите кино, музика, спорт, литература и наука за изминалите 3 години. Така, целева група. Целевата група са всички потребители, които се интересуват, без значение от възрастта. Целите на проекта са да улеснява потребителя в търсенето на информация и разбира се да пести време от преглеждането на безбройни много сайти. Етапите в развитието на проекта ми протекаха по последния начин. Първо, поручих за вече съществуващи решения, каквито нямаше. След това събрах информация от множество сайтове, на базата на които създадох въпросните класации и след това регистрирах сайта и го качих в интернет. Да. Използваните технологични средства са онлайн редактора Wix.com, чрез който направих сайта, редактора на изображения Paint и за създаване на лого Design Manager. Плановете ми за бъдеща реализация са сайта да се разшири, като се добавят раздели не само за изминалите 3 години 2014, 2013, 2012, а и до 2000-та, 2011, 2010 и така нататък. А след това да се преглеждат по десетилетия, 90-те, 80-те, 70-те. И сега да ви демонстрирам моя сайт. Ето виждате, това е началната страница, на която има картинки, над които пише областите. Въпросните картинки са хипервръзки, изкарващи най-новото въведено съдържание в тази тема. Например, ако кликна на изображението над музика, жалост става малко водно заради интернета. Като заради разказвай, те ще се покаже. Да, добре. Каза се. Сега да издържиш дизайна. Няма значение. Добре. Тук е класация за най-добрите песни 2014, като съм дала наименованията на песните и отдолу клип на песните, за да се ориентират потребителите и да видят. На всяка страница в хедъра отгоре има меню, което е падащо. Когато курсор е поставен върху една от областите, се показват всички въведени раздели в тази област. Тоест, например, да отидем на наука 2012. Добре. Където са изведени научните постижения за 2012, като има кратки статии, описващи какво точно представлява научното постижение и снимков материал от друга страна. Така. Да запомня.
Като, например, ако отидем на филми 2013 година. Тук са дадени най-успешните филми за годината, тъй като някои от потребителите вероятно не знаят английски, заглавието е преведено от това. И са дадени трейлерите на филмите. При книги това е нещо като галерия с кориците на книгите и техните заглавия, така че който се интересува в крайна сметка от въпросните книги, винаги може да се потърси. Спортните постижения. Сега, спортните постижения също има галерия, на която, когато курсора се поставят горе, излиза кратка информация за въпросното спортно постижение за годината. А отдолу може да се изберат на кое изложение да се отиде и съответно да се види информация. Относно източниците, има ги цитирани от начало. Съм създала страница, в която са подробно написани. Наука, музика, филми, и последната страница е за нас, където има всичко това, което казах сега. Има написано за потребителя. Да. Това е моят сайт. Благодаря за вниманието. Благодаря. Аз ще кажа няколко неща. Много е готина идеята. Много ти е мрачна хомпейдж страница. Удачно е да изследваш нещо по-светличко, нещо по-свежо. Информацията за източниците на информация ги прикрепи към съответната категория. Тоест, като ги опишеш там книгите, музиката и всичко останало, за мен е по-смислено там да ти е информацията, да е в някаква нейна собствена категория. Много е смислено да помислиш за афилиейт програмите на Amazon. Примерно по отношение на книгите и на музикалните файлове. Защото всъщност ако това нещо е на английски и е по този начин конструирано и подредено, според мен може да се докарва едни много приятни пари от това, че хора извън България всъщност биха си купили тези книги и биха си купили тия дискове. Общо след ще изкараш едни пари без някакви супер велики усилия. Затова много ми хареса идеята и много ми хареса това, което си направила. Дори ми може да се дай да опитаме да отворим сайта да ти кажа още нещо. Значи, той е черния фон помахни, нали? Той е черния фон с тия странните неща. По принцип черния фон е много драматичен и много затваря сайта и не ти е нужно. Той създава такива по-тежки емоции и чувства. В твоя случай ти им разкажеш някакви хубави неща за постижения и книги, дай им възможност за полет и широта. И като започнеш да организираш след това съдържанието, новата филмите, музиката, книгите и спортните постижения, за мен би било смислено да си измислиш идентичен начин за визуално представяне на класациите. Тоест, ако в единия случай имаш списък, нека ти бъде списък. Не едното да ти е в слайда, пък едното да ти е в списък, по другото в решетка, защото идеята на сайта е много готина. Аз бих прекарала доста време в него, за да разглеждам къде какво се случва. И всъщност това, че има различен тип организация на съдържанието, мен би ме затормозило.
По отношение на музиката и на филмите и на науката и на всичко останало, заедно с постиженията, ти препоръчвам да вкараш малко история. Добре. Той човек какъв е, какво му се е случило, някакви интересни факти покрай книгата, защото това ще ти предизвика емоции, ще ангажира хората повече и всъщност това ще ти повиши възможността те да се закупят конкретното нещо през твоите афилиейт програми. Кой те учат да презентираш? Да, сама. В училище учат ли да нещо специфично или ти просто имаш изключителната дарба да презентираш? Не съм ни учила специално. Много добре че се получи и съм крайно впечатлена от цялото това нещо. Много силно съм впечатлена. Подкрепям мнението ми, че за презентирането много спокойно, много приятно, без напрежение. Просто се чуеш, че си направил нещо, което ти харесва и не сме тук за да не го покажеш, не се притесняваш, което е много яко. Идеята е много добра, наистина. Смятам, че ако се развиш има много добра монетизация на цялото нещо, ще има много хора, които влизат и прекарат часове в това сайта. Може да помисля за кариера в маркетинг. Точно това ми беше мисълта. Съвсем сериозно ти го Ти казвам. си маркетинг човек повече, колкото веб, понеже виждам, че имаш много добри маркетингови умения. Не, той е абсолютно пазарно ориентиран е проекта, семпъл, ясен фокус, концепция, перфектно, презентираш перфектно, според мен ще продаваш перфектно. Много сериозно трябва да помислиш за тази. Да, а пък веб научка вместо с което ми знае, че съм гаден. Повече не е за това система, че си правил сайт за сайт. Това е също лошо нещо. Това е маркетинг ориентирано, намеря се решение за ситуацията. Маркетингът е много силна страна. От гледна точка на веб, сайт и техническа гледна точка. Да, избрали съм своя специален редактор, тъй като самата идея беше доста късно и следователно нямаше да постигна. Добре, но моят съвет е, ако имаш уменията и имаш желанието, напиши това нещо, си напиши сама, напиши одобрение, ще знаят, и според мен ще имаш много бързо. И го пусни на английски, задължително го пусни. Да, е английски. Просто много е готина и много приятна идеята. Няма да си изнуваш, ще казваш топ 10, супер яка информация, влизаш топ 10, избираш кое гледаш, гледаш го и изведнъж се потапиш. Разбираш, аз съм правил това, обаче го правих, търсим примерно топ 10 песни за 50-те, 60-те, пък това е супер дисциплина, супер приятно. И аз като чисто като идея. Добро решение, много. Поздравление.